Я. Това е само признание за всички престъпления, които някога съм извършил. Вината ме убива отвътре, обаче... Ще го такова после. Да. Изнасилих 14-годишната си племенница, обаче се оказа на 19. Мамка Преди му! години удуших с голите си ръце новородено бяло пухкаво зайче. Плаках трутил близо до детска градина, а пък после си го извадих пред всичките майги. Като цяло май съм мръсната гадина, дето слага яшниците на бившите си в щайги. Държах пастор против волята му, вързан в хладилник и единствено си го храних с лайната. Бях сводник на 47 курви, ама всичко се обърка, като се влюбих в едната. Събирам снимки на краката на котенцето и ги слагам в 4 гигабайтова папка. И ако някой има някакъв проблем с това, ще го помоля просто да си затваря устата. Исках да правя хлороформ в кухнята, ама нещо се обърка и стана мъстард газ. Исках да лъскам на странния пич от входа ми, обаче се оказа, че това съм аз. Удавих хамстера си във вряла вода, защото просто не можех да го гледам повече как страда. И ако грешка е, че след това го изядох, се надявам поне малко милостиви да са фада. Запалих църква на 25 декември и изпратих пожарната на друг адрес. Не плащам да гледам никакви филми и сериали, ами просто си ги пиратствам от интернет. Отвлякох 60 годишен инвалид и в хуя му натиках клешка за зъби с мента. И ако някога Господ ще ми прощава, май си мисля, че сега ще е добре да е момента. Не съжалявам за нищо. Пак бях го направил.